Инструкцията за монтаж на наноотоплително фолиово ексило. Видим как сме го свързали. Ето по този начин се свързват. Това е гумено, което изолира връзката. И сме наредили ламинат 3 плоча и наистина загрява, защото когато е включено, може да се държи ръката върху нагрятата площ. Т.е. то не нагрява повече от 36 градуса. Ето какво представлява пълно самото фолио. И се реже на всеки. Може да се реже на едно квадратче, да върви паралелно на 220 волта. Цялата линия, всяко квадратче е независимо и по този начин се връзват с паралел. И нагрява през какъвто и да е вид ламинат.